реших да започнем годината с тази тема, защото просто толкова така се е засилило бъдещето срещу нас, че ние просто нямаме време да осъзнаем с каква скорост се движи към нас. Нашето съзнание не може да се справя с толкова резки, толкова драстични промени. То не може да ги обработи, то не може да ги осъзнае, не може да ги вкара в познат контекст. Претоварва се и най-резкото нещо, което така на моя под ръка да направи, е да приеме всичко като естествено, едно, че винаги така е било. Мисля, че друг път сме споменали, сме си говорили, човечеството е минавало през няколко генерални революции, при които се е променяло всичко. Отношението, начина по който функционираме, абсолютно всичко. При 10 000 години, грубо казано, е аграрната революция, когато осядаме, започваме да отглеждаме култури. Преди горе-долу 250 години индустриалната революция, когато започваме да произвеждаме, променят се всички отношения тогава, някои професии изчезват, други се появяват. Преди 30 години горе-долу интернет се появи, промени всичко, начин на достъп до информация, отношения. Като една стъпка в тази революция може да отбележим преди колко станаха 15 на години някъде се появиха социалните мрежи, Фейсбук, отношенията се промениха отново, начинът по който се свързват, запознават хората, начинът по който разменят информация. И преди, няма и година, дето се казва, ние активно започнахме да използваме изкуствения интелект. Така че експоненциално може да видите периодите 10 000 години, 250, 30, една година и така нататък. Тоест, ако за 10 000 години ние сме имали възможност през десетки хиляди поколения да се приспособим към тези новости, а ако сме имали 7, 8, 10 поколения да се приспособим към индустриалната революция, си правете сметка, ако с това темпо продължават промените, те ще продължат. Как сме длъжни да се пренастроим, за да посрещнем това бъдеще, за да влезем в него и да бъдем адекватни в него. Едно от основните неща, които трябва да се дадем сметка, е, че в настоящия момент не може да разчитаме някой да ни научи на нещо. Не може да разчитаме някой да ни научи как да се справяме в бъдещето, просто защото никой не знае. В момента е невъзможно да има адекватни програми, които да те учат за това как да се справиш в бъдещето, което ще ни неизбежно ще ни така накара да работим по друг начин, да функционираме по друг начин, просто защото никой не е сигурен как точно ще се променят нещата, за да може да учи. Тето се казва, новостите, които излизат, нямат време да влезат като учебни програми, няма време да се структурират като курсове, като обучение, за да може някой друг да те научи какво да правиш. Наскоро попаднах на един автор, много интересен, Дейвън Ериксън, който много така добре и структурирано така обясни нещо много важно. Една теза. Опадъка на истинското образование, когато се въвежда формално образование, особено когато говорим за висшето образование. Според него всичките проблеми, които среща днес човечеството, тъй като казвам проблеми, е предвид, че ние сме така чисто физически по-болнави, чисто психически по-неустойчиви. Социално също не сме много добре, защото огромната част от браковете и от приятелствата, и от контакти, и от бизнес отношенията, ако ще се разпадат. Да не говорим вече за други пороци и за престъпления, но той смята и е прав, че основният проблем е в принципа, по който е структурирано образованието. Защото в нашето модерно общество, като казвам модерно общество, имам предвид тенденцията и принципите, по които се движиме след последните 200-250 години, как сме индустриален свят, свят, който предимно и само икономиката ръководи нещата. В този съвременен модерен свят ние ходиме да се учим в училища, в университети и така нататък. Като програмите в тези училища и университети, т.е. образованието се плаща и е структурирано от трета страна. Тоест,
Дали държавата, дали някоя корпорация, дали някоя друга същност определя учебната програма, по която трябва да учиш и това, което ти трябва да учиш. И когато някой трети плаща за твоето образование, за това какво ти да учиш, ти не учиш това, което искаш, а ти учиш това, което третата страна иска. А третата страна иска просто да бъдеш подготвен, трениран, да изпълняваш функция, която обслужва тази трета страна. Ако се върне назад към Цицерон, когато той описва разликата между свободния човек и робът, и робите в Древен Рим. Образование се получавали, не са получавали, до образование са имали свободен достъп свободните граждани. Робите са получавали тренинг, не образование. Образование означава ти да имаш свободата, възможността да търсиш, да откриеш силните, слабите страни, да наблегнеш на силните, да намериш начини, по които творчески да развиеш своите дадености, да се справиш с нещата, които ти пречат и да може да станеш така максимално полезен за себе си и за обществото. Образование означава да откриеш себе си, да откриеш в коя роля в този свят си най-подходящ, най-добър, най-полезен, най-реализиран, къде можеш да бъдеш. Робите са получавали тренинг, те са получавали перфектно обучение на една или няколко задачи, които да изпълняват за третата страна, за тази, която го обучава. И днес нашето образование е структурирано от трета страна. Програмите, по които учиме, не са тези неща, които ние всъщност искаме да учиме. Да кажем, аз познавам обучението по психология, макар и от преди колко вече близо 30 години, но и сега не е кой знае колко по-различно. Когато човек отиде да учи за психотерапевт, примерно, защото иска да стане психотерапевт, да учи психология, се оказва, че почти няма адекватен курс в цялата учебна програма, в която той да му върши работа точно за това, за което е отишъл. Тоест, ние имаме една отговорност да направим едно самообучение, самообразование и да се развиваме. Ако искаме да сме нещо друго, ако ние следваме точно тези програми, които са ни дали другите, ние всъщност ставаме тренирани да изпълняваме функция, която е необходима на системата, която е изградила, е определила какво е това образование и какво трябва да бъде. Уменията, които бяха адекватни и нужни преди, се видоизменят, те се променят. И затова ние трябва да си дадем сметка какво ни е необходимо, какви умения трябва да развиеме от тук нататъка в този все по-малко предвидим свят, който идва, така че да може всъщност да се справяме с предизвикателствата му и не само да се справяме с предизвикателствата му, а да можем да сме успешни в него, да може да се справяме, да може да се реализираме, да може да градиме точно това, което на нас ни е важно в този свят. Девън Ериксън, той така е формулирал, според него 7-те нови свещени умения, които трябва да притежава човек, за да може да се справя с бъдещето тук нататък.